София, България. Казвам се Венелин Добрев, всички ме наричат Венко, 28 години от Стара Загора, живея в моя роден град, което не може да се каже за голяма част от моите хора в активна трудова възраст, които или са навън, или пък са по София, или други градове по-големи, където си търсят късмета. Още 2013-та, подобно на вашата идея, нали, за смисъл за оставане тук или заминаване някъде, направихме една вечер, просто седнахме тук в един местен бар и с много такива спорове, нали, да заминем ли, да останем ли, си тръгна идеята малко най-над за създаването на сайт Успелите БГ, който тогава беше Моите успели българи, значи това беше при 6 години вече и малко отгоре. Тази идея, която тръгна така от един приятелски спор, в момента е най-голямата онлайн изцяло положителна медия в България. Отразяваме добри новини и добри примери от България. Интервюираме хора, които не само се реализират успешно тук, но и са се завърнали от чужбина в абсолютно всички краища на държавата. Нерядко се случва някоя наша история да стигне до националните медии, които също започнаха пък вече да обръщат малко повече внимание на доброто. Очаквахме, че сравнително бързо ще, поне в началото, нали, като студенти, че сравнително бързо ще минат хората, които може да интервюраме, че започнат да циклят едни и същи. А не очаквахме мащаба, който ще постигнем, т.е. понеже в началото това беше нещо, което се четеше от много малко хора от нашия приятелски кръг, от студенти, и в един момент просто избухна като инициатива. Честно казано, не съм срещал нещо неочаквано. Винаги съм вярвал, че нашата страна е едно прекрасно място, което по една или друга причина просто е в лоша светлина по отношение на институции и на общество, но в крайна сметка България е такава, защото българите сме такива. Когато обществото се промени, средата ще се промени, нали? Честно казано, нещата се променят към по-добро, но аз имам един поглед върху големите градове в България. Тоест не мога да говоря за, нали, за цялостната картинка. Това, което мога да кажа, е, че ние сме в някои аспекти сме световни иноватори, в други аспекти сме по-зле от страните в Африка. В България, ако искаш да правиш нещо, има много проблеми, т.е. има много възможности. Нали, всеки проблем е възможност. Когато един проблем има огромна дълбочина, съответно потенциалното решение има огромна дълбочина също. Нали, нещо, с което страшно много се гордим, въпреки че образованието ни е, нали, в трета глуха очия вече, при недостиг на учители и повишаваща се неграмотност, ние имаме златни медалисти в редица олимпиади. И тук имаме даже в нашия регион пример за Теодос Теодосиев, който с индивидуални усилия подготвя физици на световно ниво, които после отиват в Щатите, в Азия, и, нали, нещата се случват. Но те са плод на индивидуални усилия или организации въпреки системата. И аз имам голям проблем с слагането на хора под общ знаменател и рисувайки една обща картинка, защото всеки един човек, в зависимост от неговата възраст, възгледи, може да ви каже нещо различно. Но по принцип, ако трябва да кажа, ние сме народ, който като цяло е по-негативно настроен, но това е някакси обременено, следствие на средата. Има го това нещо. Отрицанието, това нещо да не може да се оттърсим от да поздравим другия човек за успеха му, е нещо, което много пречи. И бих казал, че не умеем и да изразяваме благодарност. Нещо, което пък виждам като голям проблем. То се вижда. Професии като учители, лекари, полицаи, пожарникари. Към последните бих казал, че има голямо обществено уважение, но за първите три и като цяло всички хора в институциите, независимо дали считави или не, нагласата е
е негативна. Тоест, те не се ползват с липса на уважение и това пречи. Всъщност това обезценява личността. А медиите, институциите, всичко ежедневно, което виждам, това, че някой свърля фаса на улицата, че спира на място за инвалиди и всяка друга простотия, е следствие на това, че някой е направил нещо и своето действие или бездействие е станал причина за това нещо да се случи. Така че пак всичко си зависи от нас. А кое е нещото, което според теб кара хората най-много да бягат от България? Усещането за липса на перспектива. Най-просто казано, това нещо им беше споделено от Александър Каджиев, който актьор и водещ в BTV на предаването 120 минути, като му правихме интервю. Той беше казал, че хората тук удрят тавана си прекалено ниско. И когато го правят, те или стоят така, или се умеят да го пробият по някакъв начин, или просто излизат навън, къде тавана им е много по-високо. И това е причината, т.е. наистина липсата на перспектива и може би едно усещане за безпътица, което го има цялостно, но той идва от едно друго внушение, че съществува все още това нещо, че нали, държавата ни е длъжна, държавата трябва да направи това, държавата трябва да направи това. Хората масово не осъзнават, че държавата сме ние, в смисъл, като хора, личности, нещо, което навън отдавна са осъзнали, но може би с времето това ще се разчупи. Голям проблем, който и аз срещам, и активните хора срещат генерално тук, който ги приземява много бързо, е, че ние създаваме един балон. Тоест ние работим с готини хора, вършим готини неща, ходим по хубави заведения, събития, мероприятия. И в един момент, когато ние се сблъскаме с, примерно, здравната система или с нещо друго, или с някой човек, който не е от нашето обкръжение, много рязко има един челен сблъсък с реалността. Много хора не са готови за него и това рязко ги приземява. Иначе в своя микрокосмос бих казал, че съм много щастлив. На фона на генералната картинка определено не ми харесва как вървят нещата и не ми харесва как се развива и обществото в България, но в крайна сметка как изглежда, то зависи от нас. Искал да видя една страна, в която се завръщат хора с капацитет, които намират своето място тук и дори с цел да, нали, да кажа, че не съм патриот и така нататък. За мен България има място за талантливи, кадърни хора от цял свят. Защото вярвам, че нашата страна може да бъде притегателно място за такива личности и ще бъде. Ако може да запазиш във вечността една черта от българския нрав, коя би била тя? Нашата непринуденост. Страшно бързо скъсяваме дистанцията и това нещо много ми харесва. Не съм го виждал чак толкова ясно изразено в други народи. Може би по Средиземноморието, всички, които сме. Дори леко бих казал ирландците, които са си, нали, така, балканджиите там горе в Обединеното кралство, но бих казал да, тази непринуденост, която имаме в своите отношения, дори в бизнес взаимоотношенията като такава. Тя е нещо, което е много ценно. Както и не съм виждал народ, честно казвам, който да е толкова обвързан с корена си, с земята. Да. С земята си. Ето. А от другата страна на монетата, ако има една черта от българин, която би искал да, ако те зависеше да се промени с цяло, коя би била? Тук бих цитирал Буров, който е казал, че българина ще стане велик граждани на света, когато изкорени своята черта да се опитва да мине тънко и да завижда на другите. Между другото, щастието е като успеха, въпрос на лично усещане. На някой човек му трябва просто любим човек, спокойна работа и някакво ежедневие, за да бъде щастлив. За друг щастието е постоянно да пътува, да открива нови неща, за третия да изкарва много пари. Нали, субективно е, за четвърт щастие е фърли салфетки в дискотека. Нали, няма как да сложим по този знамената. Коя за теб е България? България е моя дом.